Здравейте, приятели! Аз съм Анди Студио. Вижте един Мерцедес. Як ли? Вижте една базука. О! Милчо актьора. Сега вижте. Оп, Мерцедеса. Това е нашия Мерцедес. Но малко Газвам си е банана. мръсно. Газвам си банана, бе. Вижте, това е актьора Данчо. А пък Ето вижте. Това е нашата кола, а пък това е на съседа ви. Ето. А пък аз имам Нисана в Need for Speed. О, да, той е. Аз го забравих. И сега се разхождаме. Тун. Тук още един Мерцедес, обаче е покрит. Ето джип Мерцедес. Това е. Това е най-големият джип, който се вика Джомбина.